Следващото реле, което ще представим, това е така нареченото реле за штори или за слънцезащита, което е особено вид устройство, което се настройва по специфичен начин, не е като другите 6 функции, но също се води при включващо реле. Така че тук настройката е коренно различна от нещата, които показахме до сега. Има и други модели на този вид устройство за постоянен ток, това е на 230 волта. Има и модели с други ампери по-стари, но това е основното, което се използва в момента. Нарича се RFJA, Jaluzzi Actuator, и функцията му е 32B SL. 32 означава 2 изхода, 3 функции. Какво може да прави това реле? При включване между тези 2 изхода за дадено време, така че когато имаме някакъв мотор, който се движи в две посоки, да няма възможност никъде да се пуснат и двата изхода едновременно. Дали ще са мотори за штори, дали ще са някакви други мотори, няма значение, принципът е един и същ. Това нещо може да се реализира и с другите релета, но трябва да се използват 3 релета за постигането на това, което го прави едно реле. Като в приложението това излиза на една икона. Отново имаме адрес, който е даден тук. Отново можем да тестваме с натискане на програмния бутон. Как става програмирането на това устройство? Както казах, тук е малко по-специфично. Преди всичко хубаво е, когато правим някакви настройки на реално монтирани штори или завеси, те да са там физически, за да може да измерим колко време ще ни отнеме настройката, тъй като времената са важни за този вид устройство. Започваме с избор на ключ, контролер дистанционно и привеждането на устройството в програмен режим с задържане за около 3-4 секунди, така че да започне да мига по този начин. След което си избираме един бутон, който да е за посоката отваряне на слънцезащитата. Например, за шторите е посока нагоре, и натискаме един бутон еднократно. Натискаме го еднократно, тук потвърждава с примигване. Нищо друго не правим, не приключваме програмирането. В този момент релето запомня, че тези два бутона, горния и долния, са за управлението на дадената слънцезащита. Винаги автоматично се взема втория бутон без да го натискаме никъде, спрямо горният. Ако ползваме input модул, съответно взема съответните два входа, които са подред. Input 1 и Input 2, Input 3 и Input 4. Това е важно да се знае, ако се използват някакви външни бутони. След което, за да продължим програмирането, докато продължава да мига, задържаме за около 5 секунди, без да пускаме. До момента, в който почне да мига по ето този начин. Това е режим тип време. В този режим ще му зададем колко време да работи в едната посока и в другата посока. Т.е. колко време да затваря штората и колко време да я отваря. Как става това? Докато е в този режим, задържаме си бутона за затваряне и виждате, че в момента работи, въпреки че тук мига постоянно. Докато държим, ще работи. Ако има мотор, той физически се движи в момента. Това нещо имитира двете посоки. Пускаме кога стигнем до края, когато затвори, като хубаво е да изчакаме 1-2 секунди след максимално затваряне и тогава да отпуснем. След което даваме в посока отваряне горния бутон и изчакваме съответното време. След като се отвори максимално штората, пускаме и приключваме програмирането. В момента на програмиран контролер работи последния начин. Ако натиснем кратко, ще включва за около 2-3 секунди и ще изключва. Това има смисъл само ако има някакви ламели, които се въртят. Ако искаме да го придвижим в по-голямо движение, задържаме за около 3 секунди, пускаме и устройството работи за времето, което измерихме преди, след което спира да подава фаза към съответния мотор. Изчакваме го. Съответно, като можем по всяко време да го спрем с който иде от тези бутони и да го пуснем в другата посока.
ето изключи. Ако искаме да го задвижим в другата посока, съответно отново задържаме за около 3 секунди. Тръгва да работи, по всяко време можем да го спрем с натискане на бутон. По този начин се управляват всички видове устройства за слънцезащита, като те не могат да участват в сцени, както другите устройства през контролери, защото винаги си вземат два бутона. Няма как да ги направим на един бутон, само да е прибирането. Ако искаме да ги направим наведнъж, трябва с един бутон да програмираме няколко такива устройства, но винаги единият бутон ще е за прибиране, другият за сгъване, без значение дали на някои от тези бутони сме програмирали, да речем, осветление. Това трябва да се знае. Тези също релета за монтаж за скрит монтаж имат и два входа за физически ключове от този тип. Пуш бутони, с които да управляваме нагоре и надолу съответното устройство. Като с тези ключове идеята е да се сложи такъв ключ за штори и с него директно да се управлява. Пак се настройва, не е автоматично да започне да работи в момента, в който го свържем, така че трябва да се има предвид.